Добозаков. Ударът на Добозаков и първо спасяване. Ето, че това, което казах преди малко за вратаря Ивайло Петров, явно не е случайно. Чудесна реакция обаче. Чудесна реакция на вратаря. Сега няма как да се отрече, че хвана ъгъла. Трика. Удар на трика, 1-0 за ЦСКА при Дуспите. ЦСКА повежда в резултата. И Леска до гол. дойде и момента на бомбичките. Леска до гол. Валери Домовчийски. Валери Домовчийски удари отново. Спасява вратаря на ЦСКА. Втори пропуск за Левски. Ударът беше с левия крак. Не, градата беше това. Простете. Естествено, ако Данчо сгреши. Удар 2-0 за ЦСКА. Йордан Тодоров извежда ЦСКА с комфортен аванс от 2 безответни гола при изпълнението на Дуспите. Чудесно изпълнение на Йордан Тодоров във ъгъла, въпреки че вратаря Георги Петков хвана. Нямаше как да се реагира. Тя се парзаля, силен удар. Въпреки че е по земята. Удар на Боремиров и отново спасяване на Ивайло Петров. Какъв вратар има днес само отбора на ЦСКА? Мисля, че почти са ясни нещата след 3 поредни изпуснати дуспи, 2 спасени от вратаря, една в гредата. Има възможност новото попълнение Флорентин Петре да донесе първият трофей за сезона на ЦСКА, ако успее да отбележи тази дуспа, тъй като отбора на ЦСКА има преднина от 2 гола срещу 3 изпуснати дуспи от страна на Левски. Сега мисля, че румънецът ще е повече от спокоен, тъй като дори да сгреши, инициативата остава и авансът на ЦСКА се запазва. Флорентин Петре успя да вкара той срещу Динамо Тирана, карайки първия гол за ЦСКА. Сега носи титлата на отбора на ЦСКА. Суперкупата на България е в витрината на ЦСКА след това изпълнение на Флорентин Петре.